съм Надежда, а това е дъщеря ми, моят втори шанс. Преди години изгубих бебето си, сърцето ми спря да вярва. Престанах да се усмихвам, мислех, че животът свърши. Докато не дойде тя, светлина след дълга нощ, дар от Бог. Сега работя в малък магазин, живеем скромно, но тя не се нуждае от злато, само от прегръдки и любов. Сутрин я намирам до мен, с ръчичка върху гърдите ми. Гледаме и без думи казва: мамо, благодаря ти. И аз знам, не съм забравена. Бог е тук и ни пази. Ако ти също си преживяла болка, но вярваш, че Бог лекува, остави едно любов или напиши амин.